След като сте вече тук, сигурно се чудите какво отличава Betfair от другите страници за залози. Като начало, предлагаме средно 20% по-добри коефициенти и това сигурно е напълно достатъчно за вас. Знам, че някои ще кажат, а какво друго? Ами, доста подходящ въпрос. Ние предлагаме много повече от обикновени залози. В Betfair ви предлагаме не само залози на всеки възможен спорт, но и за специални събития. Имаме неотразимо казино, предлагащо от рулетка до блекджак в нашия ексклузивен Zero Lounge с над 150 игри. Ето и Betfair Poker, който е идеален избор за играчи от различни нива и е място, където играчи от цял свят се събират да премерят умение. Тук може да намерите и динамичната общност на Betfair. Имате хиляди начини, с които да се включите и да станете част от нея, форуми или Twitter. Винаги може да поддържате връзка със своите приятели тук. Предлагаме ви и ексклузивен достъп до всеизвестният Time Forum Racing Guide. Нашият информационен сайт betting.betfair.com за новини, прогнози и интервюта. Дори ви предлагаме видео със събития на живо, за да можете да залагате докато гледате любимия си отбор. Предлагаме ви аркада с най-новите слотове и игри. Финансов спред залагане чрез TradeFair, Exchange игри и много други. Тук ще намерите всичко необходимо за вашето развлечение, или както ние я наричаме, тук е вашата платформа за развлечение в интернет. Имате толкова много опции, дори не е необходимо да залагате, за да се забавлявате в Betfair. И така, когато сте готови да се гмурнете в сайта и да се възползвате от множеството опции, просто преминете към следващия екип. А аз ще погледам малко екшен.